Добро утро! Сутрешния блок продължава с мен Жана на Светска вълна. Днес на Сладки приказки поканих най-сексапилната футболна съпруга в България. Тя е носителка на титлата Мисис Вселена 2007, развива сериозен фармацевтичен бизнес и често блести със своя чар в модния и светски шоу-бизнес. Приятно ми е сега да кажа добре дошла на Елеонора Манчева, както винаги неотразима и красива. Благодаря. Удоволствие за мен да бъда гост на вашето предаване. И за мен също е удоволствие. Знам, че по това време на деня вече ти си тръгнала по задачи, страшно много си ангажирана. Кажи ми с какво е заед денят ти до обяд? Така е, Жана. Наистина денят ми е изпълнен с ангажименти, които не търпят отлагане. А и аз съм човек, който обича да си свършва работата на време. Това пролича и от комуникацията помежду ни, защото ти си един от малкото гости, който спазва точните оговорки. В толкова, че се чуваме, така се разбираме. Поздравявам те! Благодаря. Трябва се да бъда точна. Благодаря, че го оценяваш. Да, така е. Наистина, буквално малко след твоето предаване ще се наложи отново да отида и да се отдам на професионалните си ангажименти, свързани с бизнеса, който в момента развивам. За тази аптека, която в началото на годината ти отвори, да ми разкажеш, не знам дали си завършил някакво такова образование фармацевтично, дали се изисква да го направиш, за да отвориш аптека? Истината е, че не съм задължена да имам такова фармацевтично образование. Единственото, което трябва, е човека, който продава, да е фармацевт, магистър-фармацевт. Откъде възникна тази идея? Как ти дойде? Тази идея дойде след, разбира се, много дълго време, което аз така заложих на обмисляне какъв точно бизнес трябва да предприема. А и в условията на криза много малко хора предприемат каквото и да е начинание. Но за лекарства всички ще намират пари със сигурност. Да, така е. Права си. Не е хубаво. Начинът, по който прозвуча, не е особено хубаво, защото това значи, че обществото ни е болно. Да, за съжаление, но знаеш, че е така. Но единственият бизнес, който би просъществувал в условията на криза. Много хора бяха скептично настроени и смятаха, че ще се проваля. Но тук е момента да им кажа, може би, че... Да, една красива жена, която познаваме като човек, който се занимава с мода, конкурси, изведнъж съвсем друга посока. Искам да им кажа, че това не е авантюра, а добре премерен риск. Изисква така доста голяма концентрация и много време, за да проучиш всъщност какво е необходимо, за да се захванеш с нещо толкова сериозно. Ти си отговорен човек. Аз съм сигурна, че ще се получат нещата. Нека да минем сега на тема конкурси, мода, защото много хора те свързват с това. Искам да започна с конкурса, който се състоя това лято в България, Мисис Вселена 2011. Ти си домакин на конкурса. Разкажи ми с две думи, доволна ли си от това, което избра журито? Паулина Петъракиева спечели едно от първите места. Да, тя влезна в четворката, за което аз я поздравявам и много се радвам за нея. Тя имаше така... Всъщност всички бяха достойни да бъдат допуснати до този конкурс. Разбира се, един е финалиста. Аз бях домакин на този конкурс. Той се проведе в България за втори път. Преди години станах 2007 година носителка на тази титла и затова наше беше правото отново да проведем конкурса тук. Той беше под наслов кампанията Не на насилието в световен мащаб, на която аз съм почетен председател. Абсолютно всички носителки на титла и момичета, които участват по един или друг начин и се свързват с този конкурс, участват активно, като изпращат говоря в световен мащаб и от чужбина, изпращат свои проекти и дават идеи за това как да бъде насочено вниманието в тази посока. И ние, жените, които сме по един или друг начин известни на обществото, да помогнем с каквото можем. Ти ставала ли си свидетел на домашно насилие? Слава Богу, не съм. Но знам, че има много приятелки, хора, които... познати? Приятелки не точно. Хора, които не са много близки до мен. Разбира се, случвало се да разбирам за подобно насилие и подобни прояви, за което така искрено съжалявам, че има хора, които спадат в такива ситуации. Ние искаме да помогнем именно поради тази причина все по-малко процента от тези хора да стане все по-малко.
Разбирам те, Меги. Като, ето виж сега как се издадох аз. Знаеш ли защо? Говорим си за конкурси. Искам да поканя сега тук в студиото една твоя много близка приятелка, която е притежател на правата за много конкурси за красота. Тя е собственичка на конкурса Мисис Ти България. се сети за кога става въпрос. Моля Меги Савова да влезе тук при нас. Тя е една. Втора като нея няма. Естествено, Меги, здравей. Приятно ми е, че си тук. На мен също и се надявам изгната да е приятна за Елеонора. Разбира се. Кажи ми сега, вие с Елеонора се познавате от доста време. Всички си мислят, че тя е някакъв страшно капризен и претенциозен човек. Истината е, че ние се познаваме от конкурса Мисис България, когато тя 2006 се яви. В смисъл тогава се запознах. Първото ми впечатление беше страхотно, защото ние правиме предварителен кастинг по CV-та и снимки, след което правиме интервю с всяка една от участничките, защото човек не може за 15 минути на сцената да добие впечатление. Да, абсолютно. В крайна сметка идеята на този конкурс и въобще на сериозните световни конкурси в такъв мащаб, едно от нещата, които се гледат най-много, е какво си свършил като благотворителност и въобще като инициативи през годината. Не можеш да добиеш някакво такова впечатление. Имали сме през годините разочарования от жени, които страшно са ни харесвали. CV-то им е перфектно и разговора с тях е на нея. Амбициите й опираха до това, че тя вече си е закупила 5 рокли официални от, да не споменавам, големи марки. Тя си се представяше така само по снимки и че това с благотворителността малко нещо не беше. Тя е страшно амбициозен човек, но сега аз съм го казала веднъж, ще го кажа втори път. Айде сега, Елеонора Манчева е перфекционист, ама в пълния смисъл на думата. Ти коя И на самия конкурс Елеонора закъсня, което ме очуди. В смисъл закъсня за грим и прическа. И се оказа, че Елеонора Манчева е стояла в градинката на Народния театър. Имала колебания и плакала. И поне бил Кирил Чалъков гримьора, който минава и я беше подбрал. Елеонора може би нямаше да в смисъл да е носителката. Титлата сега, да, Елеонора до такава степен иска всичко да е изпипано, че когато има и най-малкото колебание, в смисъл тогава, доколкото си спомням, имаше някакъв проблем Владо да се върне или имаше нещо такова. Значи, и понеже тя е видяла, че повечето съпрузи са там, то без значение от колко разстояние те подкрепя, стига да те подкрепя, защото има и такива съпрузи, които ние много пъти сме си коментирали, защото сега тя е малко по-деликатна и не издава, но нашата идея и цел е точно хората, които пострадат от домашно насилие, защото чух за какво говорите, да започнат да говорят. Това е най-страшният проблем. Несподелено. И ние сме си говорили много пъти и вчера коментирахме така за един случай, че нея се е спирали и по улиците да я молят да помогнат. Хората просто вярват на хората от вестниците, от медиите. Мъже, които държат обикновено жените през рамо и обясняват пред обществото колко са велики, колко... Вкъщи ги налагат. Всъщност, не знам дали ги налагат, но по-страшно от психическия тормоз няма, а тези мъже ги смачкват психически. Сигурна съм, че на вас едва ли ви се е случвало, но все пак да попитам. Ние сме малко силни жени. Не бих допуснала такова нещо. Добре, хайде сега да си поговорим за събитието до вечера. Може би нашите зрители знаят, а може би не. Ето сега тези две дами ще ни запознаят. Времето да ти предам и поканя една покана за конкурса Мисис България, 13-то издание, което ще се проведе тази вечер. 13-то издание. Надяваме се да не е фатално. Важното е, че много хора ни повярваха. Обадиха ми се, знам, че е реклама и няма да си позволя да кажа, но важното е, че хората вече ни търсят дори за да ни помагат в каузите и до вечера ще има и подарък за организация Мисис България, лек автомобил. Последна серия, този конкурс набира все повече скорост. Явно на хората им харесва и най-вече им харесва за това, че ние се занимаваме с самостоятелни каузи. Вечера ще бъде директор, ще се постараем и имаме си вече студентка, защото ние така 2 дома спонсорираме и правиме за тях благотворителността. Имаме си студентка от единия дом, купихме и страхотно звучи. Аз, освен да изчакам един ден, като се омъжа, да се кандидатирам за вашия конкурс, да спечеля и аз една Само искам да кажа, че още една българска инициатива и смисъл на идея на Мисис България така е подета от 5 континента и на 1 декември ви каниме, ще си правим традиционните коледни елхи. Затова ми спомена Поли Петракиева, когато ми беше на гости. В 12 часа и потвърдиха от цял свят, понеже тя сподели тази идея на Мисис Юниверс,
от 5 континента дадоха потвърждение, че тази идея ще я направят в 12 часа местно време. Защото все пак в Австралия не могат в 5 часа сутринта, за да са в наше време. Добре, това звучи страхотно. Ще се осъществи. Меги, знам, че благодаря ти всъщност, че дойде тук, за да направим приятна изненада. Знам, че имаш сега важен ангажимент. Все пак до вечера е конкурса. Ще те много, че тя има работа. Няма да я държим. Много ти благодаря, че ни беше на гости. Много благодаря и успех ви желая. Чао. Мерси на теб също. Много амбициозно момиче ти, това го потвърди Меги, но нека сега да поговорим малко на по-лична тема. Как Елеонора Манчева се отнася към самата себе си? Колко време отделя за това, за шопинг, за разкрасителни процедури, за спа процедури, тренировки? Сега, тази прекрасна фигура не ми казва, че от само себе си, то че е ген. Да, определено е ген. Аз не полагам абсолютно никакви усилия, за да изглеждам така. Първо, нямам време. Второ, не съм от жените, които обичат да практикуват какъвто и да е спорт. Признавам си, което не е никак хубаво. Но аз съм именно такъв човек. Предпочитам да се взема с ангажиментите ми, които касаят работата, която върша, да виждам, че това нещо, което правя, има смисъл и това е нещото, което ми носи удоволствие. Обаче ти си сега миналата година, мисля, че празнува 30 годишен юбилей, нали така? Тази година станах на 31. Да, именно. Как се чувстваш? Смисъл, казва, че жената след 30 става по-сексапилна, по-желана. Ти как посрещаш рождения си ден? С нетърпение или с съжаление, че с още една година остаряваме? Истината въпреки, че като те гледам. Благодаря. Истината е, че няма никакво значение на каква възраст става човек. Има значение как се чувстваш вътрешно. Аз се чувствам добре. Чувствам се не по-различно от това, когато съм била и преди 10 години, доста по-млада, отколкото сега. Радвам се, че имам възможността да се развивам. И го показваш. Виждаме го това нещо. Да. Знаеш ли, до всяка една успяла жена като теб стои един силен мъж, който да я подкрепя. И до теб стои такъв мъж. Кажи ми малко, дай да си поговорим за Владо. Знаем всички кой е мъжа до теб, Владо Манчев. Сега, откъде да започна разговора, не знам, но да те питам така. Обичаш ли да знаеш във всеки един момент той къде се намира? Защото често пътува, знаем, ангажименти има много. Питаш ли го? Докладва ли се? В никакъв случай. Обичам да давам свобода на човека до себе си, както обичам и да получавам същото в замяна. Ние сме си изяснили взаимоотношенията помежду ни. Никой не ограничава човека до себе си. Колкото до това, което постигам и това, с което се занимавам, го дължа само единствено на себе си. Не съм очаквала подкрепа от никого и не съм получавала такава. Искаш да кажеш, че Владо не те подкрепя в нито едно отношение? Напротив, морално ме подкрепя, но за всяко друго финансово нещо... не. Абсолютно за всичко. А знаеш ли в момента той къде и какво прави? Разбира се, че знам, но дори да не знаех, това не би ме притеснило по никакъв начин. Я гледай ти. Знаеш ли какво сега? Ти не знам дали ще ни споделиш, знаеш или не. Запази го за себе си. Обаче, ние какво сме подготвили? Искам точно в момента да видиш къде се намира твоят любим, защото ние пожелахме да те срещнем чрез нашия ефир с него. Искам да видим, имаме ли връзка с нашият репортер Вяра, която се намира в момента при Владо Манчев, когото хващаме на една от многобройните тренировки. Здравей, Вяра! Здравейте там в студиото. Разбира се, че хващаме Владо Манчев тук минутки преди тренировката му, за да изненадаме така красивата му съпруга. Не мога да не те попитам веднага как приемаш титлите, които Елеонора печели. С гордост как да ги приема. Подкрепяш ли я? Разбира се. Гордея се с нейните успехи и смятам, че съм един мъж за завиждане. Как ще реагираш, ако я видиш на корицата на едно от най-четените мъжки списания? И кое е това списание? Някое. Най-четените такива мъжки. Това на много корици. И? Как да реагирам? Съвсем нормално го приемам. Аз не съм спирал никога да се занимава с това, с което се занимава и това, което да прави това, което й доставя удоволствие, така че тя е излизала на почти всички изписания, без тези, на които трябва да си разсъблечен. Така че
Аз питам точно за тях. Ти ревнуваш ли я и как би го приел? Не, тя самата не би се съблякла за каквото и да е списание, така че това е нейно решение. Така че тук аз въобще няма какво да коментирам. Може да я попитате нея. Да? Искам аз да попитам, понеже Елеонора тук при мен, говорихме си колко ангажирано е нейното ежедневие. Знам, че и за Владо е така. Ами, те кога намират време? Питай го, Владо, кой намира повече време свободно, за да бъдат заедно? Жана се интересува как намирате време един за друг. Толкова сте заети. Кога успявате да бъдете заедно и как? Винаги през деня намираме време да сме заедно, въпреки че всеки има някакви ангажименти. Още повече преди, когато аз играх в чужбина, бяхме постоянно заедно, така че с изключение на времето, в което имах тренировки. Така че не ни липсва време един за друг. Кой е по-романтичен? Не бих казал. Романтиката е смисъл, че с времето намалява. Не е нещо, което всеки ден се случва, но може би аз. Коя беше последната изненада, която си направил? Тя не обича изненадите. Сега предполагам, че е странно сега в момента. Така че предупреждаваме се повечето време. Вяра, аз имам още един въпрос към Владо. Да, Жани? Искам да го попитам, знам, че в момента той не играе в никой отбор. Това означава ли, че е прекратил своята професионална кариера и какво го очаква от тук нататък? Какво те очаква от тук нататък? Прекрати ли официално своята кариера или ще те видим отново на екран, на терена? Не, аз съм привърженик на прекратяване официално и така нататък. В момента се чувствам здрав, поддържам си формата. Сега ще отида да направя една добра тренировка, така че не очаквайте да правя някакви бенефиси, да правя пресконференции и така нататък. Ако реша да не се състезавам повече, ще стане съвсем тихомълком, но все още ми се играе. Това е истината, че все още ми се играе, така че на този етап не мисля да спирам. Но и един финален въпрос имам, защото трябва да се разделим с него, да го оставяме за тренировка. Няма ли вече да става татко? Всъщност Елеонора е тук при мен, ще разберем и от нея, но неговото мнение. Финалният въпрос. Мислите ли за увеличаване на семейството? За увеличаване? Ами на този етап не. Този етап не. Смятам, че и тя така мисли. Доста често са ми задали този въпрос, но това са си неща, които си идват от само себе си и с времето, така че не смятам, че сега е момента за деца. Много благодаря, Вяра. Благодаря ти, на нас ще ни бъде интересно да чуем и нейното мнение в студиото. Да, сега ще го разберем. Елеонора, връщаме се отново. Надявам се, че беше и тази изненада приятна. Да, трудно го хванахме твоят мъж. Доста е скромен в изказванията си. Затова пък ти сега си тук при мен и ми кажи, няма ли да ставаш майка вече? Той каза всичко с времето си, ама не е ли дошло това време? 7 години връзка. Да, отговаряла съм много пъти на този въпрос и сега няма да кажа нищо по-различно. Защо? Не се чувствам готова за нещо толкова отговорно, защото когато се създават деца, човек трябва да бъде отдаден на тях, а не да наемеш човек, който да се грижи за тях и ти да ги виждаш от време на време. Ти в момента си така, моята философия, да, смятам, че умните хора правят първо кариера, после създават семейство и накрая създават и деца. И обратното не е правилно. Да, не толерираме едно такова отношение. Примерно хора, които се женят само единствено, защото се е случило така, че жената да е бременна. Не смятам, че едно такова отношение и една такава връзка ще бъде трайна във времето. Случи без да искате? Значи аз съм достатъчно голям и отговорен човек и мога да контролирам живота си и не смятам, че бих позволила да се случи без аз да го пожелая. И разбрахме, че той те е оставил, дал ти свободата, която му даваш и ти. Кой кого ревнува повече, не знам, но нали знаеш, че футболистите са повечето от тях спрягани като плейбой. Случва ли ти се в моментите, в които не е до теб, да си мислиш дали сега няма да ме изневери? Не.
колкото и нескромно да звучи въобще по никакъв начин, това не може да обременява съзнанието ми или да пречи на нормалният ми начин на живот, да мисля той къде, какво прави. Крайна сметка всеки е отговорен за постъпките и за действията си. И пак казвам, той има пълното право да постъпва както намери. Добре, за финал на разговора ни един перфекционист като теб не може да не планира бъдещето. Как виждаш следващите 5-6 години? Дай Боже да съм успяваща в бизнеса, с който се занимавам, защото сега отворих първата си аптека, която не е никак малка и изисква много време и усилия, но истината е, че се надявам да имам верига от аптеки. Също така се надявам и в личен план да съм щастлива и да постигам всичко, за което мечтая, и надявам се това да ми се случи наистина. Аз ти го пожелавам от сърце, Елеонора, и съм сигурна, че след като следваш този път, един максималист ще постигне своите цели. Благодаря ти, че ми беше на гости. Време е да сложа край на сутрешното шоу на TV7 Будилник. Радвам се, че избрахте деня ви да започне с нас. Не сменяйте канала, за да не пропуснете поредната актуална тема в потребителското предаване Баркод. Запазете доброто си настроение до края на деня и му се насладете. Чао!